Здравейте, тиктокаджи, здравейте, колегоречи, хайде Махим, пускай кафенцето и дай да направим един бърз обзор на събитието от миналата седмица. Почваме с Франция. Знаеш, там преди няколко деня беше извършен един от най-дръзките обири на новото време. Бяха откраднати бижута и експонати на стойност близо 100 милиона долара. А крадците все още не са заловени и няма следа от тях. 100 милиона. А иначе властите вчера съобщиха, че са попаднали на ДНК от крадците. Ще поживеем и ще видим дали ще бъдат заловени. Там става въпрос за бижута и корони, които са принадлежали на френските крали и кралици. Такива като Луи 14-15, Наполеон, Мария Антуанета и други. Да ти кажа честно, кофти е да ти бъдат откраднати експонати от историята. Крадете се историята, разбираш ли? Но като знам какви грабежи и зулуми са правили французите из целият свят, колко народи са ограбили и продължават да грабят, то това, което е откраднато от тях, е просто капка в морето. След англичаните, тези французите са най-големите крадци в света. Най-големите крадци, хърсъзи. Където са стъпнали, там са ограбили всичко. А преди около 10 дена беше постигнато споразумение за примирие в Газа. И всичко уж вървеше нормално. Докато вчера израелският парламент не излезе с един план за анексиране на западният бряг. Това е западният бряг на река Йордан. Или поне това, което е останало за палестинците там. Иначе по принцип, то вече е анексирано там. За палестинците там останаха единствено 4 стени, вътре в дома им, там където са. Излязат ли на улицата, за да преминат до другият край на улицата, те преминават през купища проверки там. Така както и да е, ционските терористи викат, ние искаме да го вземем цялото, наше трябва да е. След което американският държавен секретар Марк Рубио каза: едно такова решение на израелският парламент заплашва мирният процес. И всичко може да се върне в началото си. Аз въобще не вярвам, че там ще има дълготраен мир. Няма шанс. Всичко това мирни преговори, разоръжаване на Хамас, освобождаване на заложници и постигане на мир са фасофисо. Там целта на Израел е ясна. От Нил до Ефрат си е наше. Никога няма да има мир, докато няма държава Палестина. Официално призната държава Палестина. А правят ли се някакви стъпки в тази насока? Не. Кой трябва да го направи? Ами държавите в този регион. Правят ли го? Не. Примерно египетският външен министър вчера каза, там трябва да присъстват и американски сили в международните сили за опазване на мира в Газа. Нали, в плана там е да има един контингент, който там да наблюдава какво се случва. Та египтяните викат, ние искаме и американци да има там. Някои управници наистина не си взимат поука от историята. Не могат да разберат, че там където са стъпили американците, там мир няма. Или просто така им се нарежда. Виж сега, ние не искаме да присъстваме там, това си е техен проблем, но ако една държава ни извика да присъстваме там, ние може да дойдем, за да кажат утре други ден. Вижте, ние не искахме да се месим, но те ни извикаха. Египет е казала, нека дойдат и американците. Ако и управляват Египет, знаем. А с нощи американският президент Доналд Тръмп наложи санкции на руските компании Лукойл и Роснефт. Санкции, които директно засягат и България. Знаеш кой е собственикът на Нефтохим в Бургас. И сега България има срок от 1 месец да наложи санкции на своята най-голяма нефтопреработвателна компания, което според мен ще доведе до изключителни финансови сътресения в страната. В световен мащаб цената на горивата поскъпнаха с 5-6%, само за един ден. А иначе и Европейският съюз прие 19-тият пакет от санкции срещу Русия. Тези хора не могат да разберат, че тези санкции въобще нищо няма да променят. Ще има 20, 30, 50 пакет от санкции, докато Украйна не се стопи до Киев. И келфайда? Решението не е в санкциите. Европа само насама си вреди с тях. Тази война отдавна можеше да приключи. Отдавна. А можеше въобще да не почне. Но докато европейските лидери се управляват от една държава, която е на 10 000 км далеч от тези проблеми, на която въобще не е и пука нито за европейците, нито за украинците, ще става и по-лошо. Америка ще продължава да си продава оръжията, ще продължава да си купува газта от Русия и да я препродава на европейците. Ние тук в Европа ще продължаваме да си викаме, тия са добри, ония са лоши, тези са агресори, другите са освободители. Всеки си играе своята игра, както го отърва, освен ние европейците. Ние сме едни пионки и кукли в целият този театър, както и да е. Това беше набързо от мен, живи, здрави и до нови срещи.